Здравейте с вашите въпроси. Любомир Димитров се интересува от това дали Мерцедес не крият умишлено своята форма с цел повишаване на интереса към Формула 1, тъй като той е фен на Хамилтън и смята, че те отново би трябвало вероятно да спечелят едва ли не с лекота титлата, но сега са притиснати от Liberty. Не, честно казано, не мисля, че Мерцедес крие каквото и да било като възможности, като потенциална скорост. Напротив, правят всичко възможно, за да се борят успешно с Red Bull и с Max Verstappen, защото Red Bull и Max Verstappen още от предсезонните тестове демонстрират по-добра скорост от тях в една обиколка, в дългите серии често пъти работят по-добре и Mercedes търси решения и в стратегията, и в използването на гумите, кощете и в политиката във Формула 1, с промяната на наляганията на гумите, с натиска за уякчаването на задните крила и така нататък, и така нататък. Категорично Мерцедес не крие нищо от потенциалните си възможности. Да, за Liberty винаги е много по-изгодно да има по-сериозна борба между различни отбори или пилоти от различни отбори, отколкото битката да е само в един и същи тим, но те, за разлика от Бърни, нямат този, как да ви кажа, този поглед и лост за влияние вътре във Формула 1, в промяната на правилата, в тези игри, които Бърни беше много добър на времето и успяваше да балансира, да обръща, да влияе по един или по друг начин на развоя на шампионатите. Liberty по-скоро търсят решения за това да привлекат повече публика, чрез промяната на форматите, както беше на Силверстоун, чрез дигитализация на информацията, която излиза към света на Формула 1 с клипчета, с какво ли не неща, които Бърни също не правеше. Тъй, че не е в някакво забавяне и то особено умишлене на Мерцедес ключа към този двубой. Напротив, Мерцедес търсят се възможно и начини да вдигнат скоростта и пакета, който представиха на Силверстоун, беше много успешен, но и Силверстоун по принцип е удобен за тях. Да видим какво ще стане в следващите състезания. Унгария, Спа, Монца супер бърза писта, съвсем различна и така вече може би ще почне да се прояснява и развитието на шампионата, макар че има страшно много кръгове до края на първенството. Дори и да приемем, че няма да има надпревара в датата, за която беше планувана Гран При на Австралия, реално 12-13 състезания още, това е много, много различен тип надпревари на различни писти и при положение, че Мерцедес казват категорично, че са насочили всичко към 2022 година, няма какво толкова да скрият. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.